Здравейте, приятели! Сега ще направя пак ревю на малката ни маймунка. Ето я. И други снимат, но някои не искат да се показват. Не знам. Добре. Това. Сега си играе с някакви рейнджери там. Аз му ги подарих. Това е Лела. Стойчо. Това е Стойчо каратиста. Това е баба. Снима клип. Но добре, че аз не светя, когато снимам. Ето, снима. И да, ето е малката ни маймунка. Слави, кажи нещо за YouTube, бубе. Каза, виж, нинджи на бой. Аз ще ви превеждам. Слави, кажи още нещо. Казва само нинджи и е много смешно. Други ден си тръгва за Пловдив. Сега сме в Гърция. Сапеш, т.е. И драм. Няма да ви приказвам много. Ето него малкото човечи. Имам и фигурки на... Ще ви, ако искате, ще ви покажа и другите ми фигурки. Не са на Лего Нинджаго, някои са на Лего Нинджаго в кутията ми са. И някои ги държа в чантата ми. В чантата ми са на Лего Нинджаго. Нали съм много смешен? Добре. На Лего Нинджаго. Сега ще ви покажа една. Отивам. Сега тези от клипчето, Пайтор. Тази фигурка, както помните, си я направих. Този, извинете, много. Това е Зейн, много подобрен. Направих го по-хубав. Сега да започваме. Първата фигурка. Някоя сгубена. Някаква сгубена. Това е стрелеца. Стрелеца. Аз му дадох един меч, но държи лък обикновено. Имам и стойки, паднаха. 2 стойки изгубени. Това на метал е на шльодер от подобрените нинджи. Моите нинджи. Имам костенурки нинджа. Лего костенурки нинджа. Имам всичките. Имам и сплинтер, имам шльодер. Да. Сега ще ви го покажа без коса. И може да се махне. Маха се и главата. Сега ще ви покажа това. Това е поставката за лъкове. Черна е. Сега да я сложим. И много трудно работя с една ръка. Обаче пускам паузата. Пауза, както ме чухте. Ето. Ще натисна паузата. Тези, където имат пауза, знаят какво имам предвид. Мече не е от фигурката. Просто си я сложих временно. Ама с кутията не съм играл
от много време. Имам и нови карти на Yu-Gi-Oh! Ама не си сваляйте играта, не си правете труда да я сваляте, не си правете труда да хабите енергия на телефона, защото не може да не оправи нищо. И да, ако искате, ще си говорим. Добре, не знам. Нещо. Добре. Ако искате, ще ви го покажа. Сега, само да ги подарим. Показвам си лицето. Някои не искат, някои искат. Си показват лицето, някои сигурно ги е срам. И да не говорим за тези. Сега Yu-Gi-Oh! Не знам как. Това е едното човече, няма точки. Тези, където няма точки, можеш да ги съединяваш. Може по който искаш начин, така изглеждат отзад. И тук пише Yu-Gi-Oh! Trading Card Game. Това пише от тази страна, пише Konami. И тук има петънцето. Това петънце, където виждате, пише Р. Английско Р, добре. Това е без точки. Това са му пълни точките. И е много силна карта. Това е сигурно. Това са две феички. Гадни балони. Това е 4 точки. И това са... Да не ви омръзна клипа, затова ви ги показвам. Пишете в коментарите дали искате втори клип. Ако гледате клипа с басейна, пълнихме с маркуча, студена вода, след това сипвахме с легена, след това Славито се събуди и си играхме, пръскахме с водни пистолети. Това е киборг, детско. Тази блести, тази е лъскава. Някои са ми лъскави, някои не са. Някои са ми... И ако искате, ще ви покажа сега шума. Има толкова много от бедните хора, дори повече от сериалите за гледане. Сега можем да следваме мечтите си, защото без телевизия нямаме какво да правим друго. Титани, готови! С участието на Киборг, Светлето, Робин, Рейвън и Кориандър като Старфайър. Кой иска тапас? Моите приятели в кухнята за бедни биха харесали тази рецепта. Чудесен източник на протеини. Точно така, скъпа. Погледнете ни, Титани! Успяхме! Запълнихме си времето! Толкова много секунди отминаха, братко. Защо тогава още се чувстваме празни отвътре? Може би защото да се научиш Това е да лампата. на нищо за приятелството. И доброволната работа не те прави по-добър човек. И всъщност няма
Няма нищо забавно в фитнеса. То определено имаш право. Само Тибор. телевизията ни дава всичко това. Животът без телевизия е безсмислен. Тибор сигурно е видял, защото телевизията вреди. Не гледайте отблизо. Хей, на какво мирише? Да. Той е от друг части, за това казвам. Това е кошмар. Вашите мозъци разпадат. Юнга! Телевизия. Да, именно. Готови ли сте Добре, за- чао!